Твърде малко хора знаят, че родината на чая е северната част на Бирма и китайските провинции Юнан и Сычуан. А историците казват, че традициите да се пие чай са наблизо 3600 години. Минават хиляди години, докато напитката стигна до Европа. А днес българските билки са с качество, признато в световен мащаб. Прилагат се в лечението на различни заболявания, но широко се използват и за направата на чай. Ценни съвети за начина му на употреба дава билколечителят Васил Дамянов от Стара Загора. Един от най-хубавите чая в България, това е липовия чай, който го има, е признат в цял свят. Мурсанския чай също, или пилинския чай, но може да се направи една комбинация от липа, мащерка, мента, риган, цвят от бъз. И това е достатъчно, да се направиш един микс, особено за сега студените месеци, хеми ароматен чай, хеми тонизиращ. И то предпази от болест. Чаят е най-полезен и вкусен с мед и сок от лимон. Ще ви дам сега една рецепта, не знам малко хора ще я знаят в България, за пилинския чай или мурсанския чай. Значи мурсанския чай може да се направи по три начина. Фитотерапията го дава по един начин. Така ще ви кажа три начина, как да направите различен аромат. Той самия чай, като го приготвяш, примерно говориш го 2 минути, 3, като го пиеш, има един аромат. Като го свариш обаче 15 минути бавно да къкри, си гриш го от огъня и сваляш малко мед. И го пробваш, казваш и превъзходен аромат. Обаче има друго нещо сега. Като говориш половин час, само едва-едва да къкри. Слагаш му пак малко мед, на малко повече мед, на някоя друга капка и му слагаш и лимонов сок. Прясно изтискан. Пробвайте тогава да го пиете чая. Значи става нещо съвсем друго. В зависимост от това дали чаят се прави от корени или листа, времетраенето на варенето и запарването е различно. Когато са корените, се варят поне 10 минути. Когато са листа, се варят пак. Стръкове се варят до 5 минути. И цветовете само се правят за парк. Плодовете се правят за парк. Към употребата на билки трябва да се подхожда внимателно, защото за някои болести чаят може да се окаже противопоказен. Това зависи от самото заболяване. При дадено заболяване, примерно от една и съща билка, даден човек ще взема, да кажем, 100 мл. Три пъти дневно. Обаче, когато е при някое друго заболяване, може да се взима и по 200 мл, сега да няма противопоказания тази билка. Има хора, които са с слаба имунна система и алергични. И не знаеш точно от какво може да придобие алергия. Пък едно от билките, които докарат алергия, всяко ви кажа, че жълтия кантрон няма ми повярват. Много хора ще кажат, че не са съгласни с мен. Ментата също, мащерката също, липата също, цвят от бъз също. Значи трябва внимателно да се работи с тези неща. Васил Дамянов споделя и по кое време се вадят корени на определени билки и в кои часове на денонощието се берат билки. На мен, когато ми се пада на времето да държа изпита, макар че сега никой не ги призна тия работи, за билкозаготвител. Ми се падна по кое време се вади корените на лудото биле. Значи ти трябва да знаеш химичния състав на билката. Има една съставка, която се казва беладонин, атропин и хиосцимин. Това са едни от най-силните отрови. Но те са полата и в анестезията, полата са в медицината. Сутрин преди изгрев слънце си, тогава е най-богато количеството на тези 3-4 съставки алкалоиди. И тогава се бере преди изгрев слънце. Сега, като береш розата, ти не отиваш посред бял ден да я береш, защото етеричното масло тогава е най-малко. Значи пак е отива се към 3-4 сутринта. Всяка билка си има определено време за бране, определен сезон. Тънкости има и при сушенето на билките. Най-добрият начин е, когато се сушат билките в естествени условия, не когато са сушилни, им се подава, да кажем, чрез вентилатори, чрез нагряване и с някаква температура до 70 градуса. Трябва да изсъхнат билките, това вече е за търговия, направен с по-голямо количество. Това не е начина. Когато го ползваш за собствени нужди, най-добре на някаква дъщици си наредиш билките и там да си ги да съхнат на сянка. Когато се да кажем корени, корените се сушат на слънце.
плодовете е хубаво, примерно като шипката. Някой казва, ама трябва да е на сянка, защото да се запази цвета и така нататък. За мен е най-добре шипката да я сложиш на слънцето, защото тя е слънчева билка. Най-добрият начин за съхранение на билките в домашни условия е в стъклени съдове. За собствени нужди човек може да си ги сложи в стъкленица някакво и с капачи и се съхранят. Но по принцип, я сега ще знам какъв въпрос ще ми зададе тя. Колко време може да ги съхраниш? Няма такива филми. Значи цветовете се съхраняват от реколта до реколта. Една година. Стръковете са 2 години. Корените са 3 години. След това започват самите билки, ако си ги забравили, и като ги отворите, виждате, че вътре има паежинки. Значи, той ми е минал срока на годност и лечебната сила. Васил Дамянов призовава хората, които берат билки, да се запознаят предварително с списъка на забранените и да бъдат отговорни към тяхното опазване.